Здравейте на всички! Първо искам да благодаря за това, че сте тук, за това, че ни подкрепяте и днес. Както казахме, ние настояваме за оставката на 118-те депутати, които са подкрепили номинацията на Валери Симеонов. Онзи ден украсихме елхата пред Народното събрание с лика на Валери Симеонов и имената на народните представители, които са гласували тази номинация. Няколко часа след това снимките бяха премахнати. В социалните мрежи ние написахме, че това по никакъв начин няма да ни спре и затова днес сме си донесли наша елха, която ще украсим отново с лицето на Валери Симеонов. На този път сме по-подготвени и сме донесли имената на депутатите, които гласуваха това. Имаме 118 снимки и не гарантирам, че всичките имена се спадат с лицата на тези хора, защото първо ние не ги познаваме. Не сме чували много, почти нищо за част от тях. С изключение на госпожа Цвета Караянчева. Елхата я опитихме с лица на Валери Симеонов и отдолу имената на депутатите, защото тези хора за нас нямат лица. Те са дори по-лоши от него, защото следват неговия пример. Тоест, те смятат, че той е по-добър и заслужава да бъде един от главните хора в държавата, т.е. заместник-председател в Народното събрание. За нас това е абсолютно недопустимо с всичко, което се случи миналата година. Още повече, че как се ще гледа на една държава, която е управлявана от човек, който цялото общество мрази. Защото Валери Симеонов е лицето на омраза. Отново казвам, че ние няма да спрем, докато 118 депутати не подадат своята оставка. Тук вече не става въпрос само за Валери Симеонов, както може би голяма част от хората си мислят. Ние настояваме за 118 депутати оставки, плюс тази на Валери Симеонов. Ние не сме партийни, не ни интересува кой от коя партия е. Аз дори не знам половината от тези хора, дето съм написала тук, че са Коалиция за България, не са ДПС ли, са БСП ли, са още не ме интересува. Дори не знам кои са Обединени патриоти и какви там ще да са. За мен това няма никакво значение и как са ми останалите майки. Настояваме тези хора да понесат своята отговорност така, както всеки един от нас носи отговорност. Когато ходи на работа, когато гледа децата си, когато плаща данъци. Вие сте длъжни да се съобразявате с нас, защото сте на поста депутати, понеже ние сме гласували за вас. Уважаеми зрители, чухте в Здравствуйте! И вчера бяхме заедно. Да. Вчера ли беше онзи ден? Онзи ден. Вече не помня. А всъщност не. Вчера, абе то беше всичко си. Последните събития. Значи ми изчезна телефона в един от най-достойните българи, Стефан Данаилов, поклон майстор. Моето мъжко момиче никак не се шегува. Ако обича, обича. Ако ревнува, ревнува.
аз не умея да бъда толкова личен. Моят родът е едно едно. Thank you.